кръщаваме, кой е кандидат за християни? Александър. Сега кръстника трябва да държи свещичката, защото Александър ми се вижда мъничък. Да. Аз ви кажа добър ден. Добър ден, госпожо. Мечкира го метнах тук, че не знае. Добре. Добре. За здраве. Седнете. Малко по-назад. Вие ще дадете гаранция, че е спокойно дете. Сега да не се разплачват. Аз като започна молитвите, поглеждам към вас. Вие казвате кого кръщаваме. Малко им е ясно, разбрано, да се запише да не дадете името. После подир мен идваме тук с предничка отпред, където сте. Отиваме към Богородица, да се поклоним, докато чете една молитва. После пак заставаме тук и продължаваме. Дайте си жалко време. Да, опет. Свещичките хора. И вие, раздайте. И Шашко. Августинович. Ти го снима? Ага. И ще го снима и него. После това прав Бог с пръс. Дай ми ръчичка. Кажи, държи ми свеща. Нали? Тук, кръстницата. Да. Кажи. Няма да я сърдите. Така ние ще държим само една връзка. Далече. Няма да духаш, как ще духаш? Малко по-назад, къде имаме стои. Много да се разгори стой. Те имат много да конфузят. Браво е наред. Да, застанете си на местата. Христос воскресе из мъртвих, смъртию смърт поправ, и същих во гробе живот дарува. Господу помолим ся. Господи помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим, да се отпечати светлината на лицето Ти върху Твоят раб, Александър. и да се отпечати кръстът на единородният Твой Син в сърцето и помишленията, за да отбегва светата на света всеки лош замисъл на врега, а да следва Твоите повеления. И дай, Господи, неотречено да остане светото Ти име върху него, като бъде съединен в удобно време със светата Ти църква и усъвършенствуван чрез страшните тайни на Христа Твоего, тъй като поживее по заповедите Ти да опази печата непоредени, да получи блаженството на светиите в царството Ти, по благодата и човеколюбието на единородния Ти Син, с когото си благословен при светия глас животворящ Твой дух, сега и винаги, и по веки веков. Амин. Заповядайте, Богине. Радвай се, благословенна Богородице Дево, защото от Теб изгря слънцето на правдата, Христос Бог наш, който посвещава намиращите се в мрак. Весели се и Ти, старче праведник, който си превърнал освободителя на нашите души, даряваш нам възкресение. Така едно малко поклонче и пак отиваме там на местата си. Ами като ме омръзна, ще пустите малко да ми кара, само да не
На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Господи Боже на истината, от Твоето име, от името на единородния Ти Син и Светия Дух, възлагам ръката си върху Твоят раб Александър, който си удостоил да прибегне към светото Ти име, да се запази под заслона на крилете Ти. Отстрани от него старата мръз и заблуда, изпълни го с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти единичен си Бог истинен и единородният Твой Син и Господ наш Исус Христос и Светият Твой Дух. Дай му да постъпва по всички Твои заповеди, да пази угодното на Тебе, защото ако човек стори тези неща, ще живее чрез тях. Запиши го в книгата на живота и го съедини с славата на наследието си. Нека се прослави върху него светото Твое име, името на възлюбения Ти Син, Господа нашего Исуса Христа и на животворящия Ти Дух. Нека очите Ти винаги милостиво гледат към него, ушите Ти да чуват молбите му, развесели го в децата на ръцете всичкото му потомство, за да Те величае, като се поклани и слави възвишеното Ти име и Те хвали през всичките дни на живота си, защото Те възпява всяка небесна сила. Твоя славата на Отца, Сина и Светия Дух, сега и винаги на веки веков. Амин. Вечни владико Господи, който си сътворил човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за вечен живот, после като отпадна чрез грехът, не си го презрял, а си отпоредил чрез възчовечаването на Христа Твоего спасение на света. Сам Ти приеми в небесното си царство и това Твое създание, като го избавиш от робството на вреда, отвори очите и умът му, за да засяе в него просветата на Евангелието Ти. Привържи към животът му светъл ангел, който да го избави от всеки замисъл на врега, от лоша среща, от пладешки демони, от лоши привидения. Изгони от него всеки нощни чист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Изгони от него всеки нощни чист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Изгони от него всеки лоши и чист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение, всяко користолюбие, които се вършат по научаване от дявола, да направи Господ на царството, представа на Христа Твоего, почетен член на църквата, с просветен Син, светлина и наследник на небесното Ти царство. Тъй като преживее по заповедите, да получи печата непореден, да обави дрехата незапетнена, да получи блаженството на светите царството Ти по благодат и милосърдие и любовие на единородния Ти Син, сега и винаги во веки веков. Амин. Сега вече са обявени тази редичка към мен, тук към запад. За да стане Александър християни, трябва да ми отговори тук на няколко въпросче. Обаче много мъничък. Затова той си има кръстник, който да отговаря за неговото възпитание, тук нататък и всичко, което не му е ясно за вярата, трябва Вие да му обяснявате. Затова вашата отговорност е голяма към него. Сега като питам, Вие ще отговаряте от Ваши име. Питам 3 пъти и чакам сериозен положителен отговор. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение, от всичката му гордост? Да, не е отговор. Отричаш ли се от сатаната, всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение, всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Значи малко съм такова. Не. Има си ред. Отричаш ли се от сатаната, всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение, всичката му гордост? Отричам се. Сега внимание, отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Добре, правиш едно така. Той го смачваш под краката да бъде унизен дяволът.
Сега се обръщате. Обръщате се на изток. С поглед към Прехвърлите. Продължавам да питам. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Аз трябва внимание. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. А вярваш ли в Него? Да. Вярвам в Него като в Цар и Бог. Това е правилният отговор, който трябва да ми отговориш. Вярвам в Него като в Цар и Бог. Добре. А сега ще ви прочета най-важното нещо, което е за всеки един християнин. Това е символа на нашата вяра. И Александър като порасне и като го срещна, ще го питам дали си го научи. Това нещо да прочете. Вярвам в един Бог, Отец и Държител, Творец на небето, на земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Синът Божий единороден, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нашите мисли и заради нашето спасение слезе от небесата и се утвърди свети и Дева Мария стана човек и бе разпън за нас при крития прилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание. И възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви царството на неща и накрая. И в Духа Святаго Господа животворящ, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го ставим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята Вселенска и апостолска църква изповядаме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот на Христове. Амин. Това са опорните точки на нашата вяра. Всеки един човек, Александър, като порасне, те ще живеят в много по-информиран свет, трябва поне тия неща да ги знаем, за да го приемат като един познат с нещата човек. Продължавам да питам, съчета ли се с Христа? Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. И се поклони. Покланям се на Отца, Сина и Светия Дух, единосъща и неразделна Троица, благословен Бог, който иска да се спасат всички човеци, да достигна до познание на истината сега и винаги, и во веки веков. Амин. Владико, Господи Боже наш, присови раба си Александър за светото Твое просвещение, удостой го с великата благодат на светото кръщение, снеми от него ветхостта и го обнови за вечен живот. Изпълни го със силата на Светия Твой Дух за съединение с Христа Твоего, да не бъде вече черно на тялото, а черно на Твоето царство. По благоволение благодат на единородният Ти Син, с когото си благословен, при Светия Благ животворящ Твой Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца, Сина и Светия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свиш и за спасяване на душите ни, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този свят храм и за тези, които влизат в него с вяра, с благоговение и с страх Божий, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тази вода със силата, действието, слизането на Светия Дух, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да чуе Господ Бог на съд на нашето моление, на Господа да се помолим.
добросърдечни, милостиви Боже, който изпитва сърца и вътрешности и едничък знаеш тайните на човеците, защото няма нищо няма пред Теб. Всичко е разтворено и открито пред очите Ти. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела. Нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбиви Царю, дойди чрез излизането на Светия Твой Дух и освети тази вода, да се съкрушат под знака на този кръст всички вражески сили. Да се съкрушат под знака на този кръст всички вражески сили. Да се съкрушат под знака на този кръст всички вражески сили. Молиме Те, Господи, да отстъпат от нас всички въздушни и смъртни призраци, да не се окрие в тази вода тъмен демон, нито да влезе в кръщаващия съзъл дух, който причинява потъмняване на мисли и забъркване на ума. Но Ти, Владико, направи тази вода да бъде вода за изкупление, вода за освещаване, очистване плът и духа, славане на окови, извор за вечен живот. Защото Ти си рекал, умийте се и ще бъдете чисти, махнете злините от душите си. Господу, помолим се, много милостиви Христе Боже наш, Ти, който си изпратил на уния, които били в Ноевия ковчег, гълъб с маслинено клонче в уста, знак за примирение на спасението от потопа, и с това си предизобразил таинството на благодата. Сам благослови и свети този елей със силата, действието, слизането на Светия Твой Дух, да бъде за помазване в името на Отца и Сина и Светия Дух. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идващ на света, сега, винаги и во веки веков. Амин. Сипи малко вода. Вече да го приготвите. Тези свещички ги сложете там, да си бъдат на високото. Неговата и неговата ще запазим. Нека той да помага. Ама не се обажи, аз се разкажа. Памперчето ще му остане, няма да дадете. А вие пригответе хавлейката. Да. Не, кръстникът да приготви хавлейката, да го пушне после. Вижте водата дали е подходяща. Ето и мадамата на този оплезен човек и майка му. Не, аз мисля ти, ако искаш. Ето го ебате Санди. Извинявай. Ето една прабаба. Прабаба. И една много млада баба. Да, аз гледам. В името на Отца и Сина и Светия Дух, помазва се Божият раб Александър за здраве, успех, спасение, дълголетие, за да слуша Словото Божие. Твоите ръце ме създадаха, сътвориха, Господи, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди.
Кръщава се Божия трап Александър. В името на Отца. Амин. И Сина. И Светия Дух. Чакай малко. Ей го, дядката. И другия дядка. Това за него си е стрес. Определено. Да те се влекат пред толкова хора, да те натиснат. Отмерихте малко, нали? Тъкмо да те има и тебе. Благословен си, Господи Боже. Сашко? Живо здрасти, Марине. Ама тя не реве. Живо здрасти, дигни ръка. Достойните много честени за възторното помазание, които и сега си благоволя да възродиш на светения си раб Александър, с това и духа си прошка на болните и неволните му грехове. Сам владико благосърдни владико, се цели подари му печата на дара на светия си синя, попинае Твой дух, попина светия Твой дух, защото Твое освещението ни православната вяра избавил, поправи всичките му работи. Чрез спасителен страх пред Тебе опази душата му в чистота и правда, тъй като Ти благоугажда на всяко дело и слово да стане син и наследник на небесното Ти царство. Защото Ти си, който ни милваш и спасяваш Христе Божена, за Твоя слава Ти отправяме. Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги. Амин. Облича се Божия трап Александър, книжа на правдата в името на Отца и Сина и Светия Дух. Да, топне ми не е вътре, бе. Малко косичка. Така, Шашко. Ой, чека. Охо. Така. Кой е така? Тя плачи малко. Той юнак лесно се не става. Така, пачка. Няма. Ото. Къде е малчо? Дай малчо, Кали. Къде е малчо? Хайде да при чичуни. Я да видим чичуни. Какво прави чичуни? Свещава се това кръстно знамение за Божия трап Александър в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Много е маниче за кръщето, като порасне, ще го носи. Баща му ще го сложим, чова. То си е неговото, си е осветено за Александър.
И тия двамата да ги поръсиш и тях хочеш. Тия двамата футболисти. Ще не слушат нещо. Елате тук, бе. Елате тук да чувате ръка. Очите, айде. Бързо. Не слушат, бе. Не искате как си живеят хората. Бе, един не можа вкара гол да действа си. Като... Те са футболисти на флага. Късмета е. Щупи си ключата това. Беше болен. Ела тук, не бой се, бе. Целни очито ръката, докато прави. Така, поръси за здраве. Той всичко тук е днеска за здраве. Така. Има ли още други зайци? Дай малката да поръсим. Айде. Ама тя се плаши, те Няма. Айде, за здраве, за здраве. Така. Браво. Охо. Никол. Айде и другото там отзад на кръстника и то. Ето го. Така, и то. Айде и някое друго още. Елате двете. Айде сега е светена водата най-хубава. Елате двечки. сега тук застанете. Тук до него, айде. Аз ще ви поръси и вас. И застанете пак тук. И певицата е поръсиха, яви? Да, кажи, аз не плача, аз съм голяма. Сега ще обиколиме около купа. Иване, дай да правя снимките. Во Христа крестите ся. Снимай си. Во Христа облекохте ся. Алелуя. Ви, кои во Христа се кръстихте, во Христа се облякахте. И сподобите се услышим святаго Евангелие се. В онова време единисите ученици отидаха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. Като го видяха, поклониха му се, някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй дайте научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всички дни, до свършика на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Ти се кръсти, ти се освети, ти си миропомазан в името на Отца и Сина и Светия Дух. Замерки. Господу помолим ся. Господи Боже наш, който по своята блага се осветил в пълнотата на купила вярващите в Тебе, благослови този младенец, нека слезе на главата му благословението. И както чрез пророка Самуила си благословил царя Давида, благослови главата на Твоят раб Александър, чрез ръката на мен грешния, слизайки в него, защото като достигне възраст на старческа седина, да Ти отправи слава пред всичките дни на живота си, защото на Тебе подобава слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Постига се Божият раб Александър в името на Отца и Сина и Светия Дух.
Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава на Тебе. Слава на Отца, Сина и Святия Дух. Господи помилуй, Господи помилуй и благослови. Молитвами светих Отец наш и Господи, Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Честито, имаме си още едно християнче. Увеличихме се като християни. Бог да му помага във всеко едно дело да стане един уважаван и образован човек на нашето общество. Имаме една традиция, когато се кръщава мъж, всички мъже могат да влезнат в олтар, да видят какво имаме там, да се сетят, че има хора, които нямат право да влизат в олтар. Така е традиция. Сега, да, тези свещи ги занесе. Ама можете. Айде, не му спри. Благодаря. И свещичките, като се събирате на гости, ще си правят. Дай малко. Вътре. Какво? Вътре не се